Антирекорд на новозаразени с коронавирус у нас. За последните 24 часа те са 436. Имаме ли основания за притеснения? Отговорът след секунди в новините. Вирусът в момента мутира с по-ниска честота, отколкото се разпространява. И селективният натиск върху тези вирусни частици е към по-вирулентни щамове, но по-малко смъртоносни. Автоинструкторите на протест. Недоволството им е заради промените в някои наредби и лошата организация при провеждането на изпити. Европейският парламент ще гласува днес създаването на механизъм, който вързва получаването на евросредства с върховенството на закона. По-късно ще бъдат разгледани поправките по текста за резолюцията за България. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Негативен рекорд от новозаразени у нас с коронавирус. 436 са случаите с COVID-19 за последните 24 часа. България е в оранжевата зона на Европа по брой заразени. Най-много са новозаразените в София 135 и в Пловдив 40. 10 000 новозаразени с COVID-19 във Франция за последните 24 часа. Париж и околностите на столицата остават в режим на най-висока степен на опасност от заразяване. Белгия и Германия също затягат мерките. Още за антирекорда днес ще разберем сега от Цанка Николова. Добър ден! Добър ден! От регистрирането на първия случай на коронавирус у нас до сега, днешният ден е регистриран на най-голям брой на новозаразени. В сравнение с последните два дни днес се наблюдава драстичен скок. 436 са регистрираните новозаразени случаи през последните 24 часа при направени 5431 PCR теста. Това сочат данните в Националната информационна система. Така, общият брой на носителите на заразата става 22306. За последното денонощие най-много са случаите на заразени с коронавирус в област София-град, следвана от Пловдив, Бургас, Стара Загора и Благоевград. Починалите за последните 24 часа са 8, като така общият брой става към днешна дата 862. Пациентите с доказан COVID-19 настанени в болници са общо 971. Вижте още в следващия репортаж. Такива високи нива у нас са регистрирани през месец юли. Сред причините за високия ръст са по-слабите мерки, заяви в интервю за сутрешния ни блог доцент Пенка Петрова, директор на Института по микробиология към БАН. Дължи се на отхлабените мерки това, че децата тръгнаха на училище. Вирусът в момента мутира с по-ниска честота, отколкото се разпространява. И селективният натиск върху тези вирусни частици е към по-вирулентни щамове, но по-малко смъртоносни. Всеки десети вирус е мутирал, сочат изследванията на института. Много важно е да се промени хранителният режим, като се увеличи приема на селен. Той се съдържа предимно в пшеницата, овеса, ръж, бразилски орех и морски продукти. Ново трябва да се върнем към витамин D, както и към другите витамини антиоксиданти. Витамин С и витамин Е. Тъй като при оксидативен стрес в клетката вирусите мутират по-лесно и съответно би могло да се получи мутация, която заразява повече. Учените от БАН усилено разработват ваксина срещу коронавируса, като прототипът ще е готов до януари. След това започват клиничните изпитания в рамките на една година. Очаква се ваксината да действа срещу всички нововъзникнали щамове и няма да се налага сезонна ваксинация. Тя обаче може да бъде опасна при наличие на антитела. Доцент Петрова напомни разликата в симптомите. COVID се развива доста по-бавно от грипа, а смесването на двата щама се очаква след януари. Според Националната информационна система у нас 1237 медицински служители са заразени с коронавирус, като 35 от тях са новорегистрирани през последното денонощие. Благодаря ти, Цанка Николова, с обобщение на коронавирусната картина у нас. Погледи към останалата част на Европа. Над 10 000 са новите случаи на COVID-19 във Франция само за изминалите 24 часа. Париж и предградията на столицата остават в режим на най-висока степен на опасност от зараза. През следващите две седмици заведенията ще работят при строг санитарен контрол и намалено работно време.
Затворени са и спортните зали, нови ограничения и в Белгия. От петък кафенетата и баровете в цялата страна ще затварят в 23 часа. Мярката вече е в сила в Брюксел, в Германия, Франкфурт и Берлин въвеждат вечерен час до 31 октомври. Всички заведения за хранене, баровете и повечето магазини ще трябва да бъдат затворени до 23 часа, от 23 часа до 6 сутринта. Европейският парламент трябва да гласува тази вечер поправките, които бяха внесени по текста за резолюцията за България. Самата резолюция ще бъде окончателно гласувана в пленарната зала утре. Резолюцията на Комисията по граждански права беше в основата на дебата за България в Европарламента в понеделник вечер. 46 са поправките, внесени поне от евродепутати от различни политически групи. Една от тях предлага да отпадне текстът, който изразява съжалението на Европарламента, че България не е приела Истанбулската конвенция. Няколко поправки са внесени от евродепутата от ЕНП Роберта Мецола в частта за разследването на сигнали за корупция по високите етажи на властта. Предложението е в документа да бъдат добавени случаите с президентски съветници, за които има съмнение за търговия с влияние и извършване на длъжностни престъпления. Мецола иска да присъства и текст, че известен бизнесмен с повдигнати обвинения, 16 обвинения, повдигнати 16 обвинения, финансира протестите в България. Поправките ще бъдат гласувани по-отделно. Европейският парламент ще гласува днес и създаването на механизъм, който вързва получаването на евросредства с върховенството на закона. България и Съединените американски щати подписаха военна пътна карта 2020-2030. Това стана на среща между министрите на отбраната на България и САЩ, Красимир Каракачанов и Марк Еспер в Пентагона. В рамките на програмата за чуждестранно военно финансиране на Държавния департамент се очаква България да получи 15 милиона и 400 хиляди долара за изграждането на критични способности на въоръжените сили. Това научи по света у нас от свои дипломатически източници. С военна церемония и под звуците на химните на Съединените щати и България започна срещата между вице-премиера Красимир Каракачанов и министър на отбраната Марк Еспер. Пътната карта 2020-2030 за сътрудничество в областта на отбраната очертава плановете за модернизация на армията ни и надгражда споразумението за сътрудничество с Америка от 2006 година. В нея са заложени 5 основни приоритета. България се ангажира да приведе сътрудничеството си с Съединените щати в съответствие с целите за способности на НАТО с акцент върху модернизацията, готовността и мобилността на армията. Също така, подпомагане на отбранителните институции за по-отчетливата им и прозрачна работа, което ще допринесе за по-ефективното усвояване на военни способности от следващо поколение. Тази пътна карта ни дава възможност не само да интензифицираме двустранните си отношения, но тя допринася и за националната отбрана на двете страни. Тя също така допринася и за това НАТО да е способна да се противопостави на вредните намерения на нашите врагове. Министър на отбраната Марк Еспер е заявил, че България е страна, която се намира на първа линия по източния фланг на НАТО. България играе ключова роля в защитата на източния фланг на НАТО. Ние, разбира се, споделяме много общи интереси в сферата на сигурността, особено по въпроси като сигурността в Черно море, модернизацията на отбраната и двустранното сътрудничество. Останалите три акцента в пътната карта са задълбочаване на сътрудничеството в Черноморския регион с цел ефективно възпиране и противодействие на външни заплахи и предизвикателства в морския и въздушния домейн, коопериране в областта на киберсигурността за подобряване на мерките за отбрана с цел предотвратяване на злонамерени кибернетични прониквания. Съединените щати са се ангажирали да подпомогнат България при ангажименти по член 3 от Северноатлантическия договор за изграждане на национална устойчивост, което е комбинация от граждански и военни способности. Еспер е повдигнал въпроса за разходите за отбрана, отделени от страните членки на НАТО. Насърчавам вас и останалите членове на НАТО да достигнат 2% от брутния вътрешен продукт за отбраната и да направят необходимите инвестиции с цел подсилване на капацитета и способностите ви. Но 2% ви трябвало да бъде долният праг, а не таванът на разходите за отбрана. По линия на чуждестранната военна помощ се очаква България да получи от Съединените щати 15,4 милиона долара. С 8 милиона от тях би трябвало да бъде изграден център за киберзащита в България и да бъде финансиран също така съветник по киберзащита, научи по света и у нас от дипломатически източници. Очаква се още 810 000 щатски долара да бъдат заделени в подкрепа на обучението и оборудването на български вертолетни екипажи за подпомагане на антитерористични операции. Американското военно министерство се очаква да отпусне повече от 11 милиона долара в подкрепа на сигурността в Черно море, 1 700 000 долара за различни видове обучения.
През последните 6 месеца програмата за хуманитарна помощ на Европейското командване на Съединените щати е дарила тестови комплекти и друго оборудване на стойност близо 90 000 долара, за да помогне на България в борбата с пандемията от COVID-19, а по програмата за хуманитарна помощ 400 000 долара в различни проекти у нас. 6 американски изтребителя F-16 охраняват българското въздушно пространство съвместно със своите български колеги. И още от деня автоинструктори излизат на национален протест. Участие в демонстрацията ще вземат представители на най-големите браншови организации в страната. Недоволството е породено от предлаганите промени в наредбите, регламентиращи дейността на центровете за обучение на шофьори. Сега, на живо от протеста, включваме Тихомир Игнатов. Добър ден! Здравейте, очаква се към протеста да се присъединят автоинструктори от цялата страна. Предвидени са три точки за влизане в София. Те се намират на автомагистралите Люлин, Хемус и Тракия. Шествието вече тръгна, а крайната точка е площад Александър Батенберг. Новата наредба, която е качена за обществено обсъждане, предизвика остър спор между Транспортното министерство и автошколите. Идеята е чрез промените да се повиши качеството на обучението, както и да се пресече порочната практика да се надписват фиктивно часове. Предлага се пълна електронизация на практическото и теоретично обучение на кандидат-шофьорите, всички автоинструктори да са на трудов договор, а автошколите да се регистрират като търговския дружества. От бранша определиха подобни идеи като откровенно лобистки и крият според тях опасност от корупционни практики. Освен това, по-малките фирми виждат опасност, че няма да могат да останат на пазара, но нека да видим подробности в следващия репортаж. Автоинструкторите са против въвеждането на е-контрол, който ще ги натовари финансово, както и школите да бъдат търговски дружества. Края на краища ние сме преподаватели, не сме търговци. Сега искат да направят нашите кабинети в търговска дейност, като ли ще продаваме картофи, олио и така нататък. Съгласете се, че нито една езикова школа, математическа школа или някаква друга школа, която се занимава с преподавателска дейност, не е търговски обект. Автоинструкторите искат промените да се случват с тяхно участие. Искаме тези чиновници да не оставят да си работим и да си гледаме работата. Ние сме на пътя. Аз по два пъти спирам да се карам, защото българският народ е полудял на пътя. Обучителите са категорични, че си вършат съвестно работата по подготовката на бъдещите шофьори. Малките школи, каквито са всички в Хасковска и Кърджалийска области, смятат, че промените целят тяхното ликвидиране за сметка на големите. И към криминалните новини, делото за убийството на 18-годишната Андрея от врачанското село Галиче е отложено. Причина е жалба, подадена от защитата на подсъдимия срещу процедурата, по която ще се проведе делото. Обжалва се отказът на врачанския окръжен съд да разгледа делото по реда на съкратеното съдебно следствие. То беше съгласно новите текстове на наказателния кодекс, които не предвиждат такава процедура при тежки криминални случаи. Очаква се по жалбата да се произнесе Софийският апелативен съд и едва тогава ще бъде насрочена нова дата. Десетки близки на убитото момиче обаче дойдоха от две населени места пред сградата на съда, за да направят мирен протест с искане за справедлива присъда. Хората недоумяваха какво се случва и защо. Ако това е някаква игра с това тежко престъпление, е много жалко за всички магистрати. Много жалко. Ако това е някаква игра, да видим, може пък в София да е по-добре да бъде дълго. То е отсрочено заради частна жалба, която от защитата на подсъдимия. Това, срещу което те се жалят, е, че съдът им е отказал да разгледа делото по реда на съкратеното съдебно следствие, което знаете, че това е член 371.2 от НПК. Това е причината. Делото в момента се намира в Софийския апелативен съд. Нищо не ми, не дават друга възможност, освен да чакам. Не знае се колко ще чакам. Но поне да му дадат максимална присъда до живот. Петима са обвинени за участници в групата за лихварство, изнудване и разпространение на наркотици в столичните квартали Левски, Христо Ботев, Абдовица и Кремиковци. Разследващите имат данни, че групата се е ползвала от полицейски чадър от служители в пето районно управление. Повече информация ще разберем сега от Иво Никодимов. Иво, в понеделник при акцията бяха арестувани 20 човека. Защо само на петима са повдигнати обвинения и за какво са обвинени?
Добър ден, защото 13 от задържаните са станали свидетели и са започнали да дават показания пред разследващите в момента, в който са разбрали, че сред задържаните са Мето и Трайчо, лидерите на групата. Можете да си представите за какъв страх от двамата е ставало въпроса, след като дори хора от тяхната група са се страхували изключително много от тях. Всички задържани са обвинени за лихварство, изнудване, рекет, нанасене на средни телесни повреди, разпространение на наркотици, както и проституция. Оказва се, че жертвите на групата през времето от 2014 година до момента на задържането са изключително много и подобно на част от участниците в групата и самите жертви са започнали да дават показания след като лидерите на групата са били задържани. Петте задържани лица, освен че са с множество криминални прояви, те са и осъждани. Основно са осъждани за престъпления против личността, против телесната неприкосновеност, а също и против половата неприкосновеност. Осъждани са, разбира се, и за закана с убийство. И в момента е трудно, хората се страхуват, страха им е обоснован, защото въпреки осъжданията, очевидно, целите на наказанието спрямо тези пет лица не са били постигнати. Имам предвид предходните им осъждания. От тях също така са установени множество лица, които до определена степен са подпомагали престъпната им дейност и те са така голям брой, 20 човека. Почти всичките в рамките на 5 и 10 бяха задържани и голяма част от тях станаха свидетели. Това беше изключително трудно в самото разследване тези хора да бъдат мотивирани да свидетелстват, защото изпитваха голяма част от тях и все още изпитват много голям страх. Разследващите разполагат с данни, че групата се е ползвала с полицейски чадър в Пето районно управление. За сега тези данни не се подкрепят все още от доказателства, но разследването продължава работа в тази насока. Вероятно именно и полицейският чадър е част от причините, които са пораждали този страх от групата. Очаква се по-късно днес да бъдат разгледани и мерките за неотклонение на петимата задържани. Благодаря ти, Иво Никодимов, с новините от прокуратурата. Специализирана полицейска акция на автомагистрала Марица срещу незаконната миграция и трафика на хора. Екипи от дирекцията в Хасково и гранична полиция са на място от сутринта. За какво се следи? Включваме сега от мястото Цанка Семерджиева. Здравей! Здравейте! Намираме се на автомагистрала Марица в района на Любимец, където тече специализирана операция срещу незаконния трафик на хора. На практика униформените спират леките коли, автобуси, тежкотоварни камиони. Проверява се всичко. Превозваната стока, пътниците. Специализираната акция преминава и със специална техника. Има хеликоптери, дронове, използва се газ-анализатор. На практика биват спирани абсолютно всички превозни средства. Акцията започна рано тази сутрин. Тя ще продължи и през следващите дни. За сега няма ясни резултати от нея. Ангажирано е огромно количество от хора и техника. Благодаря ти. Благодаря ти, Цанка Семерджиева, за спецакцията на автомагистрала Марица. В декларация от парламентарната трибуна от ГЕРБ поискаха оставката на депутата от БСП за България, професор Иво Христов, за негово изказване в телевизионно предаване, в което той е нарекал българите инфантилни. От ГЕРБ настояват депутатите от БСП или да се разграничат от това изказване, или да поемат политическа отговорност за думите му. ГЕРБ ще сезират комисията по етика по този случай. Депутата от парламентарната група на БСП Иво Христов нарече българския народ инфантилно население. Това не е първият случай, в който господин Христов се отнася презрително към българските граждани. Преди 3 години той заяви, че 80% от българите са дебили. Настояваме ръководство на парламентарната група на БСП да заеме ясна позиция по отношение на думите на господин Христов, като или да се разграничи категорично от тези квалификации, или да поеме политическата отговорност за тях. Ще сезираме парламентарната комисия по етика, която да разгледа случая с господин Христов. Когато си обграден от тапанари, нито може да се прави политика, нито да се говори истината и се правят реформи. Цитирам министър-председателят Бойко Борисов. Кой ще се извини за тези думи? Каква връзка има това с начина на водене? Вие тапанари ли сте, че не мога да проведете реформи?
в парламента, знаеки вие много добре каква декларация ще има от парламентарната група, да имаме фокус върху едно изказване извадно от контекста, а не да се съсредоточим върху реалните проблеми в страната. Европейската комисия е разрешила на чешкия бизнесмен Петър Келнер да купи BTV. Това е станало по регламента за сливания на Европейския съюз. Сделката ще бъде финализирана на 13 октомври. Комисията е стигнала до заключението, че тя няма да предизвика опасения за конкуренцията в европейското икономическо пространство. А отвъд океана, пореден случай на COVID-19 в Белия дом. Старшият съветник на Доналд Тръмп също е заразен. Състоянието на президента се подобрява, а самият Тръмп изрази нетърпение да се изправи срещу Джо Байден на втори дебат. Кандидатът на демократите обаче заяви, че ако Доналд Тръмп продължава да е болен, дебатът трябва да бъде отложен. Стивън Милър, старши съветник на Доналд Тръмп и човека, който пише речите му, е поредният служител на Белия дом с COVID-19. В Твитър той написа, че е прекарал изминалите 5 дни в изолация и работи от дома си, а тестовете му били отрицателни. До днес. Милър е сред хората, присъствали на събитието в градината на Белия дом на 26 септември, на което се смята, че са се заразили най-малко 15 от приближените на президента, включително самия Тръмп и първата дама Мелания. След като беше изписан от болница, американският президент се върна на работа, макар и под карантина. Първото му решение – замразяване на преговорите за финансова помощ на засегнатите от пандемията. Според Тръмп, това трябва да се случи след изборите, а решението му светкавично се отрази с силен спад на борсите. Ръководителя на доминираната от демократи камера на представителите Нанси Пелоси заяви, че президентът поставя на първо място собствените си интереси, а управлението му е потопило страната в хаос. Излиза от болницата и изведнъж казва: спрете преговорите. Никога не знаеш какво планира. Но когато казваме какво си мисли президентът, не трябва с лека ръка да използваме думата мисли. Все още не е известно дали ще се състои насрочения за 15 октомври втори дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден. И докато президента републиканец заяви, че няма търпение за него, кандидатът на демократите коментира, че ще откаже участието си, ако Тръмп все още е болен. Очаквам с нетърпение да дебатираме, но се надявам всички протоколи да бъдат спазени. След часове един срещу друг ще се изправят кандидатите за вице-президент – Майк Пенс и Камала Харис. Двамата са представили отрицателни тестове, но въпреки това на сцената ще ги делят 3 метра и 60 сантиметра и плексигласови прегради. Според социологическо проучване на CNN, по-малко от месец преди изборите, Байден изпреварва Тръмп с 16%. Отново нощ на протести в Киргизстан. В столицата Бишкек се стигна до сблъсъци между противници и привърженици на управляващите. Повод за напрежението в страната са провелите се парламентарни избори, чието резултат вчера беше анулиран. Късно тази нощ парламентът се съгласи да номинира за премиер опозиционера Садър Жапаров. Часове по-рано той беше освободен от затвора. Въпреки безредиците, президентът Жээнбеков не се оттегли от поста си, но от администрацията му отхвърлиха твърденията, че се укрива в чужбина. Жээнбеков твърди, че опозицията се опитва да завземе властта по незаконен път. Връщаме се у нас. След почти 2-годишно забавяне приключи ремонтът на сектор примати в столичния зоопарк. Реконструкцията се забави заради грешка в проекта, но маймуните вече се радват на напълно обновено и най-важното – разширено пространство. Подробностите ще научим сега от Карина Караниотова, която е в зоопарка. Здравей, Карина! Здравейте! Намирам се при най-забавните обитатели на зоопарка. Това са маймуните. Аз съм точно тук пред клетката на млада двойка гибони, които са много доволни от новите си условия. Посетителите на столичния парк вече ще могат да се радват на маймуните, без да се притесняват от условията, в които те живеят, въпреки че ремонтът продължи 2 години и половина заради непредвиден колектор в терена тук на клетките. Крайният резултат е прекрасен подарък за 50-те маймуни от 10 вида, които живеят тук в столичния зоопарк. Новото пространство е около 10 пъти по-голямо, близо е до естествената им среда заради многото дървета, които са останали в клетките, а маймуните вече се радват на новите си лежанки, въжени мощчета, хълмчета и скали. Вижте повече от директора на зоопарка. Смея отговорно да кажа, че за примати нашите условия в момента са най-добрите на Балканите, като среда за обитаване, като условия за обслужване ветеринарно-медицинско. И в рамките на този проект ние просто го показваме, защото връщаме си лидерската позиция.
Заради новите си добри условия, зоопарка ще получи и два нови вида примати – саймири и тамарини, които са застрашени в световен мащаб. Благодаря ти, Карина Караниотова, за ремонта в столичния зоопарк. А сега, какво ще е времето, ще разберем от Ева Кикерезова. Добър ден! Румена, здравей! Облачно и дъждовно ще времето днес и утре, като по-значителни количества се очакват през нощта и през утрешния ден. Ще бъде и много ветровито. Предупреждение от първа степен, код жълто за опасно силни пориви на вятъра и голямо количество валежи е в сила утре за областите Видин, Монтана, Враца, Плевен, Ловеч, Габрово, Велико Търново, Русе, София област, София град, Перник, Кюстендил, Благоевград, Пазарджик и Пловдив. Температурите ще се понижават. Подробности за прогнозата за времето веднага след новините. Благодаря ти. Гледайте прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Само след секунди още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!